Здравейте, ученици! Днес ще ви запозная с решението на една задача от Олимпиада по математика за 4-ти клас. Условие. В един квартал правят нова детска площадка. Тя е с правоъгълна форма, като дължината й е 3 пъти по-голяма от широчината. Обиколката на площадката е 336 метра. Намерете с колко метра дължината на площадката е по-дълга от нейната широчина. Б подточка няма да четем, преди да сме решили А подточка. Решение на А подточка. От условието знаем, че едната страна на правоъгълника е 3 пъти по-голяма от другата. Следователно, ако означим широчината с хикс, то дължината ще е 3 пъти по хикс. От тук, като запишем формулата за обиколка на правоъгълник, получаваме P е равно на 2 пъти по хикс плюс 2 пъти по 3 по хикс. От условието знаем, че P е равно на 336 метра. Следователно, заместваме във формулата 2 пъти по хикс плюс 2 пъти по 3 пъти по хикс е равно на 336. От тук намираме, че хикс е равно на 42 метра. Това е нашата широчина. Така сме означили с хикс широчината. А знаем, че дължината е 3 пъти по-голяма. Като умножим 42 по 3, получаваме, че дължината на този правоъгълник АБ е равна на 126 метра. Но това не е което търсим. Ние търсим с колко дължината е по-голяма от широчината. Следователно трябва да извадим от 126 42 метра и получаваме 82 метра. Това е отговорът на А подточка. Сега се връщаме към Б подточка. Покрай една от дългите страни на площадката, служителите по озеленяване решили да засадят храсти, разположени на разстояние 2 метра един от друг. На картинката са показани първите 3 и последният храст. Общо колко храста трябва да бъдат засадени? Намерихме, че дължината на нашия правоъгълник АБ е 126 метра, а храстите са засадени през 2 метра. Следователно, ако разделим 126 на 2, получаваме 63 храста. Това са храстите засадени от точка А до точка С, която се намира на 2 метра разстояние от точка Б. Но ние знаем от чертежа в условието, че последният храст е засаден в точка Б. От тук следва да се досетим, че трябва да добавим още един храст. И така, към 63 добавим 1 и получаваме 64. Отговорът на тази подточка е, че са засадени 64 храста. Какво научихме от тази задача? Когато и дължината, и широчината на правоъгълника са неизвестни, винаги бележим една от двете с хикс, а другата я изразяваме чрез хикс. Нашата задача отбелязохме с хикс широчината, а с 3 по хикс дължината. Но може да има и други задачи. Например, ако ни е дадено, че широчината е 3 метра, с 3 метра по-малка от дължината, а обиколката е 26 метра. Как ще отбележите страните тогава? Правилно! Или ще отбележим дължината с хикс, а широчината с хикс минус 3, или широчината ще отбележим с хикс, а дължината с хикс плюс 3. И тогава ще запишем формулата за обиколка на правоъгълника по два различни начина. Единият път ще бъде 2 пъти по хикс плюс 2 скоби хикс минус 3, затваряме скобата, е равно на 26, а в другия случай ще бъде 2 пъти по хикс плюс 2 скоба хикс плюс 3
равно на 26. Щом като стигнете до записването на това уравнение, вече сте решили задачата. Надявам се, не ви беше трудно да разберете решението. Ако имате някакви въпроси, можете да ги зададете в коментари под видеото. Благодаря ви за вниманието. Хубав ден от мен!